Здравейте, аз съм Шаро Хекс, както виждате, днес играем Outlast 2 и пичове, време е да започваме. Очаквахте тази игра от доста дълго време и така, ами ще играя на Normal. Видях, че има Insane, има и Nightmare, просто не искам да си помислям. Оу, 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 леле мале. Само като, оу, не, тая игра ще бъде брутална. You're Blake. Окей, okay, брат. Окей, okay, така, да започваме. Дъра, хиляда чадъра. Помните, че аз играх демо версията на играта? Спокойно. Порехваме от игра на осветление, а не на пълна тъмница. О, това е било само кошмар. Спокойно. Играта е на ултра графики и ми върви прекрасно. Няма какво да искам повече. I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Oh yeah. I haven't thought about her. Най-мразя да се говори по слушалки в хеликоптера. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. О, да, точно. Does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. Чакайте да намалим малко само звука така, че нещо ми е много силно поне на мен. Не, така е по-добре. Айде! Да започваме, вземай камерата, бро! Айде, штрак! Любимото ми нещо! Опа! А как се включваше нощното виждане, само не знам. Okay. Какви ги върши тая, бе? I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. What the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus too. I mean, Димай, какво говориш, момиче? Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Айде, давай. Okay. 3, 2, 1. We're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant and alone, on a barren stretch of highway. Да, това вече го разбрахме. Оле! Светлината в края на тунела! Стой! Започваме! Прекрасно! С разбиване! Само така! Лай тук. Защо трябва да започвам от... Исусе! Хелло! Добре. Исус ще ме пази, нали? Нали? Мога ли да вляза вътре и да не изляза повече? Плиз. Чиче! Спаси ме! Стой! Стой! Не! Не! О! Не бягай! Изчакай ме! Искам да си ходя с теб! Fuck you, бе. А, ние сме в Аризона, доколкото разбрах. Аз толкова слушах, де. Мразя да слушам. Трябва да има субтитри. Обичам повече да чета. Ей, изход! А, това е края!
Тръгвам си. С Богом, демони! Добър ден, демони! Найс найтмер. Мале, това с виртуал реалити тука ще ми трябва памперси сигурно. Камерата е жива! Йес! Това е най-важното! Камерата ни е жива! Ех, махи се тука. Спам лайк, мадерфакър! Само аз си оцелах. Ау, да! Защото аз съм господ. А, камерата е най-важна, да. Камерата да работи, пък другите са... Така. Да скачам. Ревю. А, не! Ескейп. Така. Окей. Тия глупости са тука, това е важното. You can always see your object by pressing tap. Е, добре де. И какви са ни... Да, да, да. И за какво да скачам долу ли? И тук ще умра. Лад, добре, какво да направя? Алелуя, бейбе! Само аз ли не разбрах какво трябва да направя тук? А, той има добре. Ми не го видях. Просташка работа, какво да направя? Винаги трябва да фейлна преди да започна. Спокойно бе. Аз съм професионален катерач. Контрол. Добре! Идвам! Спокойно стойте живи! When your record blinks it means incorrectly and... Да, рекордни... Окей. Преподавам на живо! Паднахме! Окей. Всичко се вижда. Линче! Къде си бе душа? Да не те взе. Какво е? Какъв е тодим? Не! Задушавам събат, Георги! Всичко се замъглява. Ох, добре. Ще мина от тука. Така. Еф. Night Vision Activated. Oh. Това е най-гадното нещо в тази игра. Просто нощното виждане е... Това бива заснемано! Спокойно бе. Умрял човек? Какво толкова? Не, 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 не. Сега не е времето да махам камерата. Зум. You can out. Значи нещо ще се появи зад мен, така ли? Сега нещо се появи, аз трябва да тичам и да задържам назад, нали? А батерията пада. Защо игра? Дем, това го помня, май в демото го имаше. Ай, брат, защо гледаш назад? Не, аз тук няма да вляза.
Има нещо в краските. Врати се отварят. Прозорци падат. Кокошки. Не умирайте, хора! Моля ви се! Бъдете добри! Оттам се чуват писъци. Не благодаря. Гробища? Олей. Чувам стъпки. А това са моите стъпки! Ох, колко съм тъп! Моля се приключва тук. Не. Ииии, защо? Там имаше писък. Чук-чук! Защо няма друг път? Why you do that? Hello! Има ли някой в задния двор? Ами не. Ами да минем отдолу. Давай! Умирайте! Reload! Да. Презареждаме амуници. Let's go! Тадам-тадам, тадам-тадам, тадам-тадам. Право напред! От тия кръстове са много яки. Тук са умрели 15 900 някакси. Ей, бележка! Какво пише? Ай, бебе, изкамик! Няма да чета. Стига ми толкова. Наляво, надясно. Ей, колко сте сладки! Ама, не ме кефите. Адка, нагоре! Към рая! И отвъд! Оле боже! Конче! Здрасти! О, глава, хелло! А, съм ушна отдолу. Yes, saving! Yes, bitch, get out my way, bitch! Така. Ох, тук е тъмно. Тръдам, тръдам. Абе, няма нищо страшно в тази игра. Чай са. А, бъзикам се. Кой говори? Предавам на живо! Ще бъдете излучени по цял свят! Здрасти! Ама остави ме, жена! Какво ти направих, бе? Какво ти направих? Чакай! Ой! О, заболя ме! Защо точно там, бе? Защо всички жени мразите това място? Fuck you, бе! Така, значи... Трябва да се пази, защото има откачалка, която кастрира мъже. Той има ли път да се мине, бе?
Там чуче точно до мен. Каква бе? Откъде? Няма! Отказвам се! Следващия път, пичове! Ще премина от тука. Не знам как. Просто трябва да премина по някакъв начин. Ще се опитвам, но... като за начало, стига ми толкова. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако така искате да продължите играта, дайте един лайк. Освен това един коментар и се абонирайте за моя канал. Зарам си да всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всички социални мрежи. Може да намерите до официалното и в рече гледайте. Бабай!